Вълка какво казал на червената шапчица? Червена шапчица. Къде отива? Баба си. При баба си. И червената шапчица какво казала? Червена шапчица. Къде отива? При баба си. И какво носи тя на баба си? Червена шапчица. Добре, де, това го чухме. А червената шапчица какво носи на баба си в кошничката? Мляко, бузика. Мляко и бузичка. Друго? Сирене. Сирене. Друго? Сирене. Да. И тя като видяла баба си, какво казала? Бабо! Додо си купи кафе. Защо си купил такова кафе? Не това от рекламата, Кети. Другото. Бабо, защо са ти толкова... Голями си. Оала. Бабо, защо са ти толкова големи очите? Вида? Вида по-добре.